Здравейте всички, аз съм Марто и днес ще направим клип колко са просто ченгетата на GTA San Andreas 2012 мод F2. Сега, да намерим оръжието. Две звездички. Черепчета ди. На всичките им бърша по един хедшот и фащат пътя за небето. Станаха 3 черепчета. Уф! Колко стата? Четири. 5 камък ще станат. Ченги. Шибалката. Ченги. Гасканата това. Стопра. Стопра много някакво. Че го надъних. Някой жив престъпник. Або. Видял. Какъв ти да си на пътя. Ставаш ли са? Мога да предложа една парола, Хесуян, чрез която получавате защитна броня, плюс да ви се заредят от кръвта. Ако напишете Айзак ми се махат всички полицаи, които ви гонят. Ми се махат всички черепчета или звездички. Аре бе, няма ли някой? Всичко живо съм го избил май. Но както и да е, ето го. Най-смелото ченге, което фана пътя. Хваща пътя към моргата. Кой знае? Поредното мъртво ченге. Позва, братче, туф. И той. Трам. Туф. Колко съм точен. Пък те са някакви попуци. Нямам просто думи. Ченге, лапилка. Търся някой умряло ченге. Но за жалост не го намирам. Какво да не би да съм най-страшния. Защо няма ченгета? Колко са прости тези ченгета? Ето. Интересно ли? Туф. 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 Добре, дойдоха ми 3-4 ченгета и ги убих. Сега какво ще правя? Ще чакам още. Тук. Тук. Свърши на хубавото. Свърши шатгъна. Следва пистолета. Тук Има спрямо ченгета. Това ще успее да дава. Това е жегичка просто. има лизите. Знаете какво е то? Новите ги пото. И натрупаха се бая. Колко много ченгета. Пана пътя за мургата. Какви нубове са само тия ченгета. И след поредното. Я да видим. Какво ченги? Какви са тъпите ченгета? Аз за това съм кръстил епизода. Колко са прости ченгетата. Казвам, че в реалния живот са толкова умни.
Както няма умозабудост, така няма и умно ченге. Дали са правили IQ тест преди да измислят тази игра с тия просто ченгета? Аз не знам. Вижте колко им е акъла. Паметта ми железка. Това бе то кръв приличаше. Все едно някой се е изповръщал. Това ще бъде шотка на следващата. Кога се събраха толкова много? Избит ги до крак. Колко шенга да съм надил сега? Я? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ченгета. Сухо. 4 патрончета. Така няма никой. Ето ги и шотганимам пуф. Направо под един в другия. Полицай. Аз съм най-големия бандит престъпник. Да полицията. Не изтрах от военните заради това не съм. Изпълните на 5 стрела има взема предплавната жилетка. Съвсем петата им. Аз вече няма някой снайпер. Направо ще ги разпъртя до крак. Камо ще остане някой жив. С един крушен 2 заека стана. С един крушен 2 заека. Аре бе, ченгета. Ще мога цели. Па! Фанах. Когато сте отблизко до ченгето и стреляте с шотгъна, като че да го целите, то ще умре. Ох, колко пък ченгета. Туф. Чук надъних! Аре бе. Туф. Чак го качих на масата. Един удар отгоре. Я? Така се прицеля. Главата му. И не мога да им пръсвам хубаво черепите. Се разпърчах хубаво черепа струщен. Ченге. Търся си ченге. Някой за убиване. Хайде бе. Ето го. Пу! Как ги плетя. Туп. Пореднието. Още пътя. И ти след него. Поредното качало се на маста.
това беше всичко от нас. Довиждане до следващия път. И не забравяйте да се абонирате за Gameplay TV. Бай-бай!